Здравейте, ние сме Epic TV. Имаме няколко героя, които искаме да ви покажем и да станат постоянни. Затова вие трябва да изберете, като гласувате във Facebook или в... Този път ни е необходима много вашата помощ. Трябва ни... Просто ние ще ви покажем 3 нови героя. Един от тях вие ще гласувате, който стане постоянен герой в нашето шоу. Това! Да отговорим на вашите въпроси. Преслав Славов пита, кое е най-страшното нещо на света? Да откажеш интернета. Преслав Хели Петров пита, защо му бидихте в миналия клип? Извинявай много. Петър Петров ни моли да прочетем някое кратко текстче, като заменяме някоя дума с мръснишка дума. Ние решихме това да е книгата Пипи дългото чорапче. Отваряме на произволна страница, обаче за да не ни флагнат видеото и да го кажа, че е отново неприлично, ще изберем някоя не толкова просташка дума, като анален. Анален. Аналните са особено вкусни, когато се ядат съвсем анални. Децата нямаха нито анални, нито вилици, нито анални. Яник ги попита, може ли да ядем с анален? Както обичаш, заяви Пипи, но лично аз смятам да се придържам към старата хитрост и да ям с анален. Знаеш много добре какво искам да кажа, каза Аника. Взе една анален с малката си ръчичка и блажено я напъха в аналния си. Димитър Василев пита, вие ще се заприте ли? Не, а ти? Влади Цутоманов пита, кога Емо ще спре да играе жените, след като Дани е с дълга коса? Браде. Брада. Иван Иванов пита, с удоволствие ли правиме клиповете или просто защото така се налага? Не, с удоволствие ги правим. Правим ги клиповете с удоволствие, но ги правим заради това да се забавляваме ние, но време ги правим и заради това да ви забавляваме вас. И отново едно голямо благодаря за цялата подкрепа. Мария Никола пита, защо не ви дават по телевизията? Не можем да се регистрираме в BTV по дяволите. Слави Кранчев пита, има ли алкохол в бирата, защото не усещам? Ами като гледам как си ми написал с тези правописни грешки и мисля, че доста неща не усещаш. Асен Гунчев пита, кой е по-тъп? Ти! Здравейте, аз съм Дани и ще изиграя герой, който се казва Чиракус Магиосникус и той има свръхестествени способности. Здравейте, аз съм Емо, още по-руският човек и ще играя ролята на заклетият наркоман Амфет Металфетамин. Здравейте, аз съм Слави и ще играя героя, който се казва Шитмен. Неговият проблем е, че винаги му се... Здравейте, аз съм Светослав Иванов, но повечето приятели ме наричат Шитмен. Още от малък нося проклятието да не мога да контролирам белото си черво. Ли знаете, че всички забиват мацки с култовата реплика "Вчера скъса с гаджето"? При мен е по-различно. Моята е "Вчера на ака гаджето". А това е за всеки случай. Това е моето проклятие. Това е моята съдба. Аз съм The Shitman. Значи викаш бил си по Англия и крайките си на съвсем различно място, аз никога не съм излизал от тук. Много хубаво, има много места, където можеш да се разхождаш. И забележителности. Верно ли, че наистина там бил климата много отвратителен? Това е така се ми казва. Мацка, какво се прави? Махни се, аз съм с него. Къде отиваш?
прави това по лицето. Какво имаш? Ще видите малко продължение на Любовната афера между репортерът и Преслава. Да, тук съм вкъщи с малката. Да, Преслава, тя отиде, каза, че отиде някъде по работа, не знам. Like a blizzard, when we drink we do it right, getting slizzard, sipping scissor, am I right, like 3-6, now I'm feeling so fly, like a G6, like a G. Да, тя още е навън, трябва да дойде след малко с памперсите. Всичко е 6, много се обичаме, да. Айде утре ще звънем да пием по кафе, айде. Това беше всичко от Epic TV. Надяваме се този път да сме ви харесали. Ще следиме другата седмица, когато ще можете да видите първият скетч с героят, който вие сте избрали. А до тогава... Аре! She was sitting at the table, you could see she was a neighbor. So she ran into the bedroom, she was struck down, was good. Abby, you okay? You okay? Гледам как си го написал с тези първопесни...